24 дни в неизвестност, стотици километри пеша и укриване в слънчогледови ниви. 11-годишната Наталия от Варна беше намирана жива в Шуменско, а похитителите рецидивистът Асен Симеонов Чарлето е задържан. Като го задържахме и обезпечихме, попитахме къде е Наталия. Същия заяви, че е в близост на около 50, в близост до нас, но без той да каже няма да дойде. И няколко пъти повикахме на име, същата не се обади. В тая връзка тръгнах надолу на около 50 метра, близо до храстите. Наталия беше установена с 2 раници. Съответно я съпроводих на сигурно място, близост тук на осветено. Беше във видимо, добро състояние, разговаряше. В момента, в който ме видя, тя се разплака. Очакваме информация от полицаите, за да ни кажат, кога можем да се я приберем. Добре, видимо е добре и най-вече са го хванали самия него. За да оцелеят, той е вървял само на ощем и е обирал селски магазини. Пред камерата Чарлето заяви: "Не съм ме отвлякал", но го очакват 4 тежки обвинения при опасен рецидив. Каква присъда заслужава подобно престъпление според вас? Напишете в коментарите.